Здравейте в втори епизод на Adventure мапа на Бай някакъв дъпс, който направи най-ужасното изпитание в света. Мразя го просто. Така почвам. Не. Не. Хора, това го мразя. Това изпитание го мразя. Не го навиждам. Ненавиждам го. Който го е измислил... просто... много тъп изпитание. Така. И... скрити че. Много хляб. Извините се. Да, извиня се за забавянето. И сега следва лабиринта на смъртта. Какъв е да части? Добре. Той е че... Кога станаха толкова много диамантите? Добре. Чакай. Диаманти. Извините хора. Това трябва да го махна. Така. Бяла вълна. Стига де! Ама да няма. Сетих се. Да, разбира се. Мета на игра на 1.7D. Тайна врата. Ето го джумпа, успех. Стига си го писа. Ако гледаш този клип, не пиши успех така. Защо съм тук? Добре. Не. Искам да читна на този джумп. Аз първото не мога да мина, камо ли го мина с този джумп. Съжалявам за... Сега казах, читна, просто се ядосам на джумпове. Но, това е... Да, толкова са диамантите. 5. Извинете, пак зачита, просто го мразя джумповете. Не съм изобщо добър и смятам да не снимам да не снимам на джумп мапове. Ако гледаш ако гледаш този клип, съжалявам за читап. Бонус не е задължителен. Окей, ама аз го взех. Добре. Компас. Къде? Честито, ти мина джумпа, а сега направи лонг джумп. Не! Не. Защо пък лонг джумп? Това го знам. Добре.
Това ще отнеме време. И да, хора, това беше за този клип. Надявам се да ви е харесал. Харесайте този клип, абонирайте се за мен и до